Художествената гимнастика е един от националните за България спортове. И това съвсем не е преувеличение. Факт е, че през 80-те години на 20 век цялата страна живее с успехите на златните момичета. Възпитаничките на Нешка Робева мачкат конкуренцията, женат световни и европейски титли, но така и не успяват да спечелят олимпийска. Първо, спортът не е в олимпийската програма. А когато това се случва през 1984 година в Лос-Анджелис, източният блок бойкотира игрите. Така поколението на Анелия, Диляна, Лили и Иляна преглъща сериозно разочарование, а шампионка е малко известната канадка Лори Фънг. В Сеул през 1988 българките са фаворитки. Разбира се, битката със съветската школа е все така актуална. Световната шампионка Бянка Панова прави грешка и така отговорността се стоварва върху втората в тима ни Адриана Дунавска. Тя се преборва за сребърен медал. Златото е за Марина Лобач. Честно казвам, аз не тръгнах като титулярка в отбора на Сеул. Тогава бях втората гимнастичка в отбора. Винаги като втора бих казала, че се играе по-лесно, защото отговорността, имаш чувството, че на тебе не ляга цялата отговорност. Никой не разчита на теб. Де факто имаме си фаворитка, всички очакват от нея всичко. Естествено не ми е много приятно, защото винаги съм била на второ място и съм драпала към върха. Единствено ми се промени всичко в момента, в когато Бянка стартира преди мене и си спусна двете бухалки. Тогава всъщност разбрах, че всичко се стоварва върху мен, да. И всъщност тогава беше най-големия шок. Така първите 2-3 минути, докато се окупитиш. Но истината е, че бях много добре подготвена. Може би бях наистина в много добра форма. Всъщност аз не видях грешките на Бянка. Тя дойде и ми каза, че е сбъркала. След това наистина знаех, че нямам право на грешка и се опитах да не допусна така, въпреки че имах една малка грешка, която ми костваше титлата. Първите тренировки бяха страхотен шок за мен. Голямата зала, всичко това, което се случваше, абсолютно си бях изгубила ума. И тогава Нешка се опита по някакъв начин да ме стимулира и ми каза: "Ай, момиче, събуди се, не може така, нещо се случва, не може да си, въобще не си тук, какво става?" И тогава си спомням, че ми каза: "Отиди при Ники, нещо направи, стисни силно ръце, ущипи се, нещо направи, нали, за да може да се по някакъв начин да провокира в мен някаква друга реакция." Аз обаче абсолютно нищо не направих и тогава си спомням, че тя дойде при мене и така малко силничко ме удари. Обаче това ме пробуди. Това ме пробуди и тогава Ники, пианиста, умря от смях, а мен беше много обидно. Че са те ударили. Да, че са ме ударили, но това като че ли ме събуди. Аз мисля, че това беше преломния момент на една голяма такава сцена, каквато е Олимпиадата. Просто нямаш право на грешки. Някой път наистина треньор, сега дано да не ми се сложи и петте да ги опляскам там или шесте. Наистина. Но се надявам, че няма да се стига до там. След Сеул, олимпийски успехи за България носят ансамблите. Още с дебюта на дисциплината в Атланта през 1996 година, отново шампионска формация заминава с амбициите за титла. Прекрасни момичета, силни композиции, но според мнозина мощна политическа намеса води до ново разочарование. Само по себе си среброто си е огромен успех, но след 9 световни титли българският ансамбъл може да задоволи единствено златото. Вместо на България, титлата е дадена на Испания. И вероятно единствената ни утеха идва от треньорската фигура начело на испански ансамбъл, българката Емилия Бонева. За Олимпиадата в Сидни ансамбълът заминава с лайлдкарт от Международната федерация и мястото е далеч от призовите. Дъното е достигнато.
Спечеленото 4 години по-късно в Атина бронзово отличие е прието и отпразнувано като олимпийска титла, защото дава знак, че възраждането на българската гимнастика вече се случва.